това, което знам със сигурност, каквото и да правя, защото човек за да съществува, трябва нещо да работи, с нещо да се занимава. Каквото и да правя, постоянно виждам и чувствам природата и постоянно мисля за рисуване. И то такава потребност, жад, че аз се прибирам вкъщи и искам да рисувам птици. И сега до ден днешен рисуване, фотография и птици, природа като цяло, са неизменно нещата, които ме вълнуват. Те те крепят, те ти дава смисъл на живота. Ако днеска имаш труден момент, някак си по-лесно го приборваш, защото това стои отзад за тебе и те крепи. То съществува. Природата винаги е извор на стабилност. Най-радните ми спомени, това съм 4 годишен, може би, как ходихме в гората с баща ми с камиона и видях някакви много пъстри птички, мънички. Сега предполагам какво е било, но тогава нямах представа. И това много ми плени. Докато бях на село, аз знаех под кермирите, че гнездят два вида върбчета. Без да знаят нашите, аз надигах кермирите. Разбрах, че и двата вида имат почти еднакви яйца, но мъничко се различават. Но винаги съм обичал да рисувам. С годините, с много ходене сред природата, има някаква връзка, аз обичам да ходя сам. Когато стъпвам в гората, старая се да не шумя. Просто трябва да се слие човек с природата, да не вдига шум, да не се натрапва. Защото така или иначе с хилядолетията човек е станал враг на дивите животни. И ако аз манифестирам присъствието си там, няма да видя нищо, защото всичко ще бяга. Това е друг свят. Всяко едно животно, когато го наблюдава човек отблизо, той изключва останалия свят и за него той го възприема по-честно. По-честно. И ако иска човек да изживее нещата, трябва да върви безмълвно. Нещо много просто. Сложих тръбата на двойка свраки, които се строяха гнездото на едно много ниско дръвче на нивото на очите ми, макар и далече от мен. Гледам ги през визиора и аз потънах. Изключих целият друг свят, като че ли се пренасям, не съм си го обяснил за себе си, все едно аз съм част от тях. Това е едно семейство, мъжка и женска птица, които се изгражда собствения дом. Трудно ми е да го обясня, но има нещо много нежно, много честно в това. Започва да се задаваш различни въпроси. Защо? И така. Винаги, човек винаги трябва да се задава въпроси, защото стига до някакъв отговор, рано или късно. А поведението на животните е не само на птиците. И нещо много, много, много интересно. Много. Защо постъпват по този начин? Коя птица кога си започва да си прави гнездо? От какво го строи? Интересно е, че някои двойки са правят постоянни двойки с цял живот. В природата няма, както при хората, ситуация да се оставят малките без надзор, да се изхвърлят. Всичко е подчинено на това да се отгледат поколението и малките, за да поемат своя път в живота. И когато следим миграцията, ни гледаме към небето, птиците, които летят. И когато гледаме нагоре, ние имаме винаги един същ поглед, един и същ ъгъл, по който гледаме небето. Нали, както оглеждаш се така и така, но винаги ъгъл е един и същ. Много по-късно видях, че той в Библията е описан. Човек, за да получи някаква връзка, погледа му е вдигнат по точно определен ъгъл нагоре. Може би тогава получава някакво прозрение. И когато започнах да следя миграцията на птиците по дълги дни, никакви хора не виждаш, само сред природата,
обаждат ми се с някакъв проблем. Хората притеснени, близки. Докато ми говорят, аз виждам решението на проблема. Още докато ми говорят, но те са притеснени, защото те са вътре в проблема и са повлияни от средата, в която живеят и те не могат, трудно им е да видят решението. Затова, когато си сред природата, мозъка е най-чист. Това дава на нас природата, енергия. И затова човек, който обича майка си, обича и природата, защото природата му е майка. Няма човек, който да има лоши отношения към майка си, пък да има добро отношение към природата. Няма такъв човек. И съвсем случайно вече в ферата на интернета видях, че има една организация. Без да знам подробности, виждах и други художници, които са там. И трябваше да представя две мои картини, ако не се лъжа, но трябваше да напиша и биография, която е свързана с природозащитата. Нещо, което съм правил през годините. Но организацията Художници за опазване на природата, базирана в Канада, всички хора имат отношение и работа в областта на опазване на природата. И рисуват тематично дивата природа. Има хора, които рисуват само риби. Нали, тяхната слабост е това, други само птици. И за мен беше някаква голяма радост. Дипломата ми е на ветеринарен техник. Не ми е неприятна работата, но не ми е... Нямам тръпка голяма към това. И когато след промените съкратиха 70% от ветеринарни техници, аз разбрах, че трябва да се спасявам поединично. Тогава имаше един много дълъг труден период, много дълъг, в който на мен беше трудно да се приспособя. Но в същото време, през целия ми живот, включително по време на ветеринарията, птици, рисували, фотографии, а те са били неизменно, са ме съпътствали. И се опитвам да сфокусирам времето си, да мога да рисувам всяко свободно време. За мен това е като че ли по-важно. Като че ли все повече и повече за мен остава усещането, че нямаш много време. Не знам защо така. Когато имам свободно време, се опитвам да го оползотворя с рисуване. Той рисуването, това желая да покажа красотата на природата и ако мога да повлияя на хората да я обичат и да имат загриженост за нейното опазване. Но в трудни моменти винаги съм житейски, винаги съм търсил контакт с природата. Абсолютно винаги. Спокойствието и зеленината. Това мен ме крепи. Не динамиката. Това е за мен. Thank you.